Само на 20 минути от Пловдив мракът се превръща в приказка, а децата ти гледат с отворена уста. Светлинното шоу Whisper of Light е отново в Пловдив, където те очаква вълшебна разходка сред над 1 милион светлини, лазери и музика. Можете да се насладите на светлини тунели, ботаническа градина, приказни гори, а в момента виждате и космосът, планетата Земя, Юпитер, Луната. Маршрутът е само 1 км и се минава за около 1 час, като деца до 90 см влизат безплатно, а всички на тази височина трябва да имат билет. Цената за възрастен е 20 лева, за деца до 18 години 10 лева. Можете да го посетите от 5 септември до 9 ноември, всяка вечер от 8 часа до 11 часа, като няма фиксиран начален час, влизаш когато ти е удобно, обикаляш колкото време искаш. Като аз лично ви препоръчвам да не се изтипосвате с всички в 8:30, тъй като е доста натоварено и не можете да се насладите на разходката си. Малко по-късно е малко по-спокойно. Можете да се насладите на това магично шоу в двореца в Кричим. Аз съм Нати от Nati Around the World и ви показвам различни места, които да посетите с децата си в България и по света. Последвай ме, ако ти беше интересно и пиши ти би ли го посетил. Чао!